Казвам се Катя Христова от фирма Neocollect и съм психолог. Здравейте, аз съм Траяна Вогодинова, също от Neocollect и съм икономист по образование. Като компания се занимаваме с три неща: с събиране на просрочени задължения, с управление на задължения на ниво компания, т.е. внедряване на процеси в компании, които да първо стартират тази практика, и с обучение по темите на събиране на вземания, а именно ефективна комуникация с длъжници, управление на стрес и конфликтите, работа с трудни клиенти. Семинарът събиране на междуфирмени вземания следва естествената хронология на процеса по събиране на едно просрочено вземане. Започва с практиките по извънсъдебно събиране и продължава с съществуващите механизми за съдебно събиране на един дълг. В рамките на първата част, извънсъдебно събиране, се разглеждат теми като как се организира процес по събиране на вземания на ниво компания, как един длъжник взема решение за плащане и на кого избира да плати, как се застрахова риска, какви са каналите за проверка на финансовото състояние на един длъжник. В рамките на втората част се запознавате с съществуващите механизми за съдебно събиране, като основно внимание се обръща на все още малко популярна практика на арбитража. Също така се прави преглед и за кой тип вземания, кой вид съдебно производство е най-подходящ. В този случай, ако вие сте собственик на фирма и бихте искали да подобрите уменията си по отношение на събиране на вземания, или сте мениджър или търговец и срещате затруднения при събирането на просрочени задължения, този семинар би бил удачен за вас. Също така, ако искате да разберете и как да се справите успешно с събирането или просто да подобрите резултатите си, също ще намерите нещо интересно за вас. В рамките на този семинар ще бъдат представени и съпоставени най-новите и непосредствено приложими в практиката техники и методи за настройка на ефективния процес по отношение на събирането. На второ място ще бъдат упражнявани и параметрите на ефективната комуникация по време на преговорите за събиране, а също така и практически ще се проиграят ключовите компетентности, които са необходими за тази дейност. Защо да изберете този семинар? Ами на първо място, защото сме практици и повече от 10 години събираме вземания успешно. Също така смятаме, а и практиката до момента ни доказва, че едно наистина успешно и адекватно учене на нови знания, умения и компетентности става именно в динамични, гъвкави и отворени семинари, изпълнени с дискусии. Много често и по тази причина се случва да разглеждаме казуси, които директно са представени от участниците на база тяхната ежедневна работа. Именно в това ние виждаме и най-голямото предизвикателство да работим и да развиваме както себе си, така и нашите семинари и обучения. Очакваме ви!